При мен е Николина Асенова. Накратко Нина, предполагам, би ми разрешила да ти казвам така. Да, разбира се. Здравей, Нина, изглеждаш прекрасно. Благодаря. Би ли разказала на нашите зрители с какво се занимаваш ти, откъде си? От Плевен съм родом, от 20 години вече и повече живея във Варна, така че по-скоро може би се причислявам към Варненския регион, отколкото към Плевенския. Аз съм адвокат по професия и се занимавам основно с дела, свързани с домашното насилие и насилие над жени, както и в наказателно-правната сфера. Как се запозна с Ева и как реши всъщност да участваш на конкурса тази година? С Ева се запознахме съвсем случайно покрай дъщеря ми, която е доста по-активна в конкурсите за малки миски. Тъй като исках да й покажа, че трябва да расте като жена, дете, подрастваща юноша, много естествена, много усмихната и със самочувствие. И правих известни критики градивни, след нейните изяви и тя каза: мамо, ти знаеш ли, че то изобщо не е лесно? Казвам: добре, мамо, предполагам, нали, аз не съм се качвала никога на сцена, ти си много по-веща в това от мен. Аз съм я виждал, между другото, тя е страшно красива и мисля, че много прилича на теб. Благодаря, да, всички го казват. До мен е Петя Желева, още една красива участничка в конкурса Мисис Варна 2025 година. Петя, здравей! Представи се на нашите зрители. Откъде си и с какво се занимаваш? Здравейте, казвам се Петя Желева, на 35 години съм от Варна. Логистик съм по професия, занимавам се с воден и сухопътен транспорт предимно. Но по призвание повече се чувствам като учител и като ментор и това смятам и да запиша като втората си магистратура. Това беше изключително емоционално решение. Децата ми и съпруга ми ме подтикнаха към това начинание. Аз преди години, като бях по-маничка, съм се занимавала с мода и така някакси се върнах в младите години. Всъщност това не ти е първо стъпване на сцена? Не, но беше доста отдавна. Здравей, Злати! Би ли се представила на нашите зрители? Казвам се Златина Димчева Иванова от Варна. Как се роди идеята да участваш в конкурса тази година? Приятел ми предложи, ми препоръча. Предполагам, сте минали репетиции и подготовка? Репетиции, всичко беше много хубаво, много емоционално. Пожелай нещо на нашите зрители. Пожелавам им да си изкарат една страхотна вечер и да са живи и здрави, най-важното. Вили, мога ли да ти казвам така? Разбира се. Добре си ни дошла. Добре заварила. В какво настроение си днес? В перфектно. Тук във Варна все още не съм започнала това, което искам, но в чужбина съм предприемач. Разбира се, че се вълнувам винаги да излезеш на такава сцена пред толкова хора. Си вълнение. Едно птиченце ми каза, че ти не се качваш за първи път на сцена. Да, така е. Би ли ни разказала нещо повече? Преди съм била и певица. Пожелавам ти успех, пожелай нещо на нашите зрители. Бъдете живи, бъдете здрави, обичаме ви и тая вечер да си скарате готино с нас. До мен е Моника Неделчева, една от участничките в конкурса Мисис Варна 2025 година. Моника, здравей! Добре си ни дошла! Добре съм заварила. Какво те мотивира да се запишеш на тази годишния конкурс? Нещо различно, нещо екстремно. Ева е наистина страхотен човек. Обръща внимание на абсолютно всички. Да бъдат здрави, да следват мечтите си най-вече. Както направи ти днес. Много ти благодаря, ще се видим до вечера. Благодаря. Добър вечер на абсолютно всички гости. Аплодисменти и за нашата първа участничка, номер 1, Петя Желева. Номер 2, Моника Неделчева.
3 Николина Асенова. Посрещаме и на сцената тази вечер номер 4 Златина Иванова. Представям ви и номер 5 Илона Душкова. Илона работи като фризьор и е собственик на студио Императрица. Аплодисменти номер 6 Виолета Танева. Уникални сте момичета тази вечер. Каним още веднъж всички участнички на сцената за втори тур. Петя Желева. Номер 2 Моника Неделчева. И номер 3 Николина Асенова. Номер 4 Златина Димитрова. Добре, имаме изпревари. Златина Иванова, аплодисменти!
On the floor, on the floor. Don't stop, keep it moving, put your drinks up. И номер 6. Виолета Танева. London to Ibiza, straight to LA, Vegas to Africa. Страхотно. Сега е време за втори тур. А това ще бъдат въпроси от нашето жури тази вечер. Моля, напред да излезе и номер 1. Петя Желева. Здравей, Петя! Как си? Здравейте! Първо искам да кажа добър вечер на всички гости, на уважаемото жури. Чувствам се страхотно. Супер! Красимир Недялков. Добър вечер. Добър вечер. Искам да те попитам, трудно ли взе решение да се явиш на конкурса Мисис Варна? Това беше едно много емоционално решение, но имах подкрепата на моите близки, семейството ми и изобщо не съжалявам и секунда за това преживяване. Уникално е. Страхотно, аплодисменти. Ще получиш и още един въпрос тази вечер от нашата страхотна Искра Радева, Мисис Варна 2024 година. Здравей! Какво означава за теб да бъдеш вдъхновение, както на сцената, така и в личния живот? Благодаря за въпроса. Страхотен въпрос. За мен да вдъхновявам, това е призвание. Аз бих желала да се занимавам вече на един по-късен етап с прекрасната учителска професия и менторството, защото за мен това е най-важното. Децата са нашето бъдеще, нашия живот и ние трябва да се борим за тях. Да ги възпитаваме в морал, любов и ценностна система. Супер! И последен, трети въпрос, това е изненада от мен. Това е страхотната Мадлен Иванова, която ще ти зададе последния въпрос. Здравей! Много си красива. Искам да те попитам, имаш ли деца, лично ти, дали имаш вече деца и съответно занимаваш ли се с обществени каузи, благотворителни инициативи и други такива социални прояви, не само във Варна, като цяло на територията на страната? Благодаря ви за въпроса. Да, имам две прекрасни дечица, с които много се гордея. И лично аз в момента не се занимавам с благотворителност, но бих поела инициативата за превенция от децата, болести на децата и съответно психиката на майката и нейното развитие след раждане. Защото за мен това е много важно. Майката е стълб и тя трябва да се грижи за себе си първо, за да може да отгледа едни прекрасни деца. Страхотно, много ти благодарим, Петя. Сега е време да посрещнем на сцената и номер 2, Моника Неделчева. Трябва само да ви кажа, че сте прекрасни, не се променяте, продължавайте да красите света. Въпросът към Моника е следният. Тежестта на короната е доста тежка. В каква кауза би застанала отзад, ако вземеш короната? Коя ще бъде твоята кауза? Със сигурност каузата ще е свързана с деца. Благодаря. Достатъчно ми беше. Благодаря. Искам първо да кажа, всички изглеждате прекрасно, наистина. Аплодисменти за дамите. Теб конкретно искам да те питам, може ли да ти видя личната карта? Не знам дали ми довиждам, но ме приличаш на 18-20 примерно годишно. Наистина изглеждаш прекрасно. Благодаря. Реално не знам какво да я питам, така че да е интересно, а не да е скучно и дежурно. Труден ли е семейния живот и това да отгледаш две деца? Всичко зависи от приоритети. Децата са на първо място като цяло. Там нататък вече се подреждат другите неща. Сега е време да посрещнем Нина Асенова. Харесва ли ти да си на тази сцена? На всяка сцена, на която съм заставала, ми харесва много, както в професионално почвище, така и тук. Страхотно. Сега е време да ти зададе един въпрос и господин Красимир Недялков. Здравей! Добър вечер.
Искам да те попитам, тъй като ти си готова да застанеш на всяка сцена, би ли приела предизвикателството да участваш в видеоклип, филм или нещо подобно? 8 години съм била в театъра, това ми е мечта. Супер! При сега е време на сцената да посрещна и номер 4 Златина Димитрова. Добър вечер. Наско, сега е твой ред да зададеш последния си въпрос. Имам чувство, че се притесняваш да ми дадеш микрофона. Привет. Значи, искам да ти кажа, аз съм ти фен. Особено като да чух да говориш. Личи ти, че си притеснена. Обаче, някак си не си притеснена, че си притеснена. Това е много симпатично. Така изглеждаш. И после даже на сцената си каза, че си притеснена и е нормално, обаче всичко е окей. Добър вечер. Добър вечер, Илона. Как се чувстваш днес? Великолепно, както винаги. Това ми е 8-ми конкурс, така че няма смисъл да се притеснявам вече. Конкурсът за красота беше детската мечта, която изпълних след 40 години. Здравей, Виолета. Как си днес? Много добре, страхотно се чувствам. Здравей! Скажи малко повече за себе си, за нещата, които те вдъхновяват. Аз съм много скоро тук в България. От много малка живея в чужбина и сега ми е много интересно тук в България. Колко време живееш в България? Вече съм 7 месеца. Кити, искам твоето съдействие. Както винаги, благодаря, че си тук. Абсолютно. Нашите прекрасни претендентки за титлата Мисис Варна 2025 се подготвяха дълго време за дългоочаквания трети тур, който ще бъде с официални рокли, така че нека да ги подкрепим с едни аплодисменти. Представяме ви номер 1 Петя Желева. Зашеметяваща си Петя, благодарим ти. И нека посрещнем с аплодисменти номер 2 Моника Неделчева. На сцената излиза номер 3 Нина Стенова. И бурни аплодисменти за номер 4 Златина Иванова. Con la combo, rápido la vi lejos. Se pintaban los labios y la copa como espejo. Se acercó poco a poco, yo queriendo que me baile. Luego me dijo
contigo, vamos que te enseño menos aire. Y nos fuimos en una, empezamos a la 1. Y con la nota rápido nos dieron las 3. Cerramos toda la noche y nos dormimos a las 10. Ando rezándola yo para repetirlo otra vez. Y nos fuimos en una, empezamos a la 1. Y con la nota rápido nos dieron las 3. И аплодисменти за номер 5 Илона Душкова. Истинското доказателство, че никога не е късно да си преследваме мечтите. Следната ни красавица за тази вечер и дългоочаквания трети тур, номер 6, Виолета Танева. Приготвили са подаръци отново за абсолютно всички участнички. Страхотната Никола Иванова ще им ги раздаде. Добър вечер отново на всички. Съжаляваме отново за забавянето. Лице на Авелин Менеджмент 2025 година е номер 1, Петя Желева. Добър вечер на всички. Лице на заведение Moonlight е номер 2. Лице на публиката тази вечер е Нина. Добър вечер отново. Момичета, всички бяхте прекрасни. Заслужавате бурни аплодисменти от публиката. Аплодисменти за Ева. Благодаря ти, Евче, за поканата. И трета подгласничка е Виолета Танева. Аплодисменти за номер 6, Виолета Танева. Втора подгласничка на конкурса е Петя Желева. Аплодисменти за номер 1, Петя Желева. Добър вечер на всички. Моника Неделчева. Нашата първа подгласничка на Мисис Варна 2025 е Моника Неделчева. Естествено, преди да обявите победителката, една последна обиколка и едно дефиле за публиката.
вълнува ужасно много и за да обяви коя е новата Мисис Варна 2025, аплодисменти, защото на сцената посрещаме организаторката и собственичката на конкурса Ева Добрева. Аз вече имам микрофон, благодаря ти. Мисис Варна 2025 година е... Номер 3, Нина Асенова. Аплодисменти! Нина Асенова е новата Мисис Варна 2025. Каня на сцената и нашето жури за последни снимки и нашите гости, които искат да се снимат с Мисис Варна 2025 година и участничките. Също така може да се снимате и на изхода на стената на славата с култите. Разбира се, с участничките. Това е от всички участнички на Мисис Варна 2025, специално за организатора Ева Добрева. Благодаря ви, благодаря ви. Моля журито да дойде при нас. Е новата Мисис Варна, Нина Асенова. Здравей, Нина, как си? Добър вечер, много развълнувана. Как е сега? Я ми кажи от първо лице, тежи ли короната? Короната тежи страшно много. По-трудно ми е да я нося в момента, отколкото да пледирам в съдебна зала. Я ми кажи честно, очакваш ли да спечелиш? Не очаквах. Защо? Защото смятам, че всички участнички и претендентки бяха достатъчно красиви, умни, интелигентни момичета. Много се радвам, че се запознах с тях. Със сигурност ще запазим едно добро приятелство, защото просто между нас се усети енергия и всяка една от тях беше достойна за същата корона. Най-малкото, което е, го приемам като лична мисия, да мога да покажа на подрастващите, юношите и следващите миски и мисиски как всъщност това е лесно да се прави. Добре, а ще занесеш ли короната на някое заседание? Не съм мислила по този въпрос, утре сутринта съм на заседание, така че може и това да стане. Как реагираха твоите близки? Много добре, поздравиха ме, гордеят се с мен, както във всяко друго поприще. Доказах, че и тук явно нещата са възможни. Пожелавам ти успех, пожелавам ти много здраве и късмет и всичко най-най от тук нататък. Благодаря. И се надявам короната да не тежи толкова много занапред. Благодаря.